Късно хвърлена оставка, скъсана в ефир. Как ще коментирате този факт на главния прокурор? Нямах възможност да видя това, което се е случило пред камерите. Аз ще го погледна. Все пак очаквате ли, но че той ще подаде оставка или че няма да подаде оставка в тази ситуация? Аз мисля, че това вече е личен избор. Очаквали. Аз самия не съм имал. Каза, че не очаквам от вас такава позиция, която, каква цитирам, позиция? Граничи с предателство, казва той. Предателство към кого? Към него. Еми тук значи има нещо да кажа. Онова, което няколко години вие се опитвате да правите като интерпретация, когато ДПС има определена позиция, значи може би произвежда и такива резултати. Движението за права и свободи, обърнете се назад във вашите записи, камери в интернет, погледнете. Когато сме говорили за реформи в съдебната система, когато е имало политически оценки към други независими органи, не само органи, а и власти в държавата, чието разделение е гарантирано от Конституцията, при нас винаги позицията е била принципна и винаги сме се опитвали да подредим темата съгласно Конституцията. Има се компетентни органи, има разделение на властите, всеки компетентен орган да се вземе съответните решения, да се носи отговорността, включително и Народното събрание, като висши орган в държавата, законодателният орган, законодателната власт, да създаде онези необходими правила и закони, които са необходими. И обикновено някои от вас, които са се опитвали да правят определени внушения в публиката, са се опитвали тези принципни позиции да ги персонализират. Явно някои от персоните пък са ги възприели като непринципни позиции в защита на държавността, а персонални. Тук не става въпрос за персонални оценки. Нашата оценка в конкретния случай, мисля, че добре помните и знаете, можете да го цитирате, нали? Ние казахме, че има компетентни органи и подкрепяме идеята за внасяне пред компетентните органи. Но ние не сме онзи орган, който ще се произнася. Ние сме онези обаче, които трябва да направим съдебната реформа. Включително и с промени в Конституцията. Да, и по тази тема сме имали възможност да коментираме по едни други поводи, че компетентният орган е Висшия съдебен съвет, а Народното събрание има до толкова влияние, доколкото определя от една страна правилата, законите, и от другата страна избира част от Висшия съдебен съвет, но до толкова. И затова от тук нататък всичко друго е опити за внушение и неправилна интерпретация. Аз ви препоръчвам обаче на вас, като сериозни журналисти, виждам тук пред себе си, които години наред са изпълнявали съвестно журналистическата професия, направете анализ на нашите изявления за последните години. Тоест да приемем ли, че според вас процедурата е започнала за казаното приключването на мандата и искането на оставката на главния прокурор, и сега това, което вие първо казахте, е, че личен акт е дали той ще се оттегли или не. Е, оставката е личен акт. Да, така е. Когато аз ще подавам или няма да поставям, или няма да подавам оставка, избора е личен. По тази тема толкова. Очаквате ли тази оставка? Очаквате ли тази оставка? В момента се вият от политически, така да се каже, изказвания. Знаем, че след изказването на Мария Габриел, 6 членове на Висшия съдебен съвет поискаха оставката на Иван Гешев. Сега това се потвърди и от самия Иван Гешев, че имат политически, така да се каже, детонатор.
това е тема към тях. Защо го задавате към мене? Аз да направя предположение на нечи предположение. Не е редно. Някой е предполагал, че там е имало някаква политическа намеса и аз да правя предположение от моя страна на нечи предположение. Не дейте. Нека, ако има факти, да говорим за някои определени факти. Трябва да бъде слушан Гешев парламент. Мисля, че това е задължение на главния прокурор. Не на Гешев, на главния прокурор. Да. Задължение на главния прокурор, съгласно правилника на Народното събрание, периодично да се явява и в комисията по правни въпроси, а и в зала в Народното събрание за изслушване. Има политическо влияние върху съдебните прокурорите, върху прокурорската колегия, върху Борислав Сарафов, това, което каза Иван Гешев, не ви ли притеснява? Ама от кого? От Прокопиев или от кого? Имало е политическо влияние, видите ли? Вие твърдите, че от Борисов имало политическо влияние. Иван Гешев го твърди. Колеги, нали, нека факти да говорим. Сега Иван Гешев твърди, че Борисов... Още веднъж да ви повторя, колега, върнете се в вашите участия, години наред сте тук в Народното събрание, проверете позицията на ДПС, а престанете с опитите ви. Да, правите определени неща, които не са наред. Очевидно беше, че стоите зад Гешев. Аз точно от опита си го виждам това нещо. Още веднъж да повторя и приключваме за днес, защото явно като развален грамофон ще трябва да въртим на едно и също място. Аз ви препоръчвам и ви призовавам. Проверете си във вашите записи, във вашите изявления, позицията на ДПС, а не вашите внушения, които сте се опитвали да извличате на база позициите на ДПС. Добре, благодаря ви.